започва предаването Спортна зона. Следващите минутки ще видите. Иван Бакърджиев завърши сезона на второ място в клас РЦ4, Илия Вачев е четвърти. Емирджан Ахмет и Шакир Тодоров с бронзови медали на Европейското първенство по бокс Черна гора. Димитровград с поредна победа. Извор загуби от Родопа. Заради усложнената епидемична обстановка в страната, автомобилният шампионат на затворен маршрут завърши по-рано от очакваното. Два кръга от първенството бяха отменени. Така генералното класиране е възоснова на точките от само 4 кръга. Какво е класирането на Хасковли и кои са победителите в отделните серии, вижте в следващия репортаж. Както при повечето видове спорт, епидемията от коронавирус се отрази сериозно и върху сезона по автомобилизъм. И през пролетта, и през есента настъпи промяна в надпреварата на затворен маршрут. Ако обаче по-рано през годината състезанията бяха отложени за по-късен етап, сега директно бяха отменени. Последният такъв случай бе преди дни, когато от община Бургас решиха градът да не бъде домакин на шестият кръг от шампионата на затворен маршрут. Всички културни и спортни събития в община Бургас бяха отменени с заповед на кмета от 16 този месец. В това число попада и писта Бургас, която трябваше да бъде последен шести кръг в дисциплината. Трябваше да се проведе на Никол ден на 6-ти. Но за жалост на Бургас тази година за втори път удрят града, защото там състезанието трябваше да е първи кръг през май месец. Тогава още бяхме в извънредно положение, не беше приключило. И сезонът започна късно тази година, затова пък приключи рано. Преди да бъде отменено провеждането на надпреварата в Бургас, бе отменен стартът на писта Серес. Това на практика означаваше, че финалът бе в Хасково. Писта Серес трябваше да бъде в средата на този месец, също бе отменен поради същата причина. Просто на много от състезателите така или иначе нямаше да им се пътува до Гърция в подобна атмосфера. И вместо 6 тази година кръговете останаха 4. При така стеклите се обстоятелства в генералното класиране на клас РЦ4 в серия спорт Иван Бакърджиев завърши на второ място, а съотборникът му от Автомотоклуб Хасково Илия Вачев остана на крачка от призовата тройка. Първи в класа е Деян Деянов. Илия Вачев остава, мисля, че на четвърта позиция, въпреки че последните две състезания бяха много силни. И аз оставам на втора позиция за годината в РЦ4, като мога да кажа с късмет запазвам второто място, тъй като Бургас ще е много тежко състезание. В генералното класиране на серията Бакърджиев е 15-ти, Вачев завърши позиция по-напред. Шампион в серия спорт е пилотът на DNL Racing Йордан Методиев. Втори бе състезателят на Green Fox Motorsport Александър Димитров Пъчката, а на трета позиция в серията завърши Александър Антов, също от Green Fox Motorsport. В серия Туринг с 31 точки пред една поредна титла завоюва Иван Влъчков. Той стигна до трофея, след като през сезона записа 3 първи и 1 второ място, натрупвайки 113 точки. Втори в Туринг е съотборникът на Влъчков от К2 Колю Карастоянов, а третата позиция е за ветерана Стоян Апостолов от Елена Тим Бургас. Иван Атанасов от Хасково 14-ти. При най-мощните в серия Макси за поредна година Константин Маршавелов спечели трофея. За пореден път пък на втора позиция е Камен Василев. Маршавелов спечели стартовете в първи, втори и трети кръг, а в Хасково бе втори, след Пламен Камбуров. Пилотът на К2 е шампион с актив от 120 точки. Василев е втория, третото място този сезон е за Пламен Камбуров. За мен беше изненада втория кръг в София, където мислех, че ще стартират повече пилоти, но там все пак на ново трасе, нов организатор, въпреки че беше датата много хубава, началото на септември, стартираха почти колкото в Хасково. За изненада чак не може да се говори. В надпреварата в серия Лада титлата е за Иван Лишев. Представителят на Диамо записа 3 първи и 1 трето място през сезона. След него се нареди Евгений Семерджев от Стара Загора, а третото място е за Светослав Захов от Диамо. В отборното класиране поредна титла завоюва екипа на К2. Втори при отборите е Green Fox Motorsport, а трети е отбора на Стара Загора. 17-те си точки спечелени в трети кръг на писта Стара Загора, Автомотоклуб Хасково е на 14-то място. Колкото до следващия сезон, от Хасковския клуб вече са направили първа стъпка за домакинство. Много се надявам, че аз по-скоро да се нормализира обстановката. Подали сме вече заявление в федерацията за до година като кръг. Залагаме пак на есенния полусезон. Няма да бързаме пролетта да организираме кръг. България приключи на трето място на Европейското първенство по бокс за младежи и девойки. Отборът ни в надпреварата за младежи завоюва 2 златни, 1 сребърен и 2 бронзови медала. Третите места бяха на хасковлиите Мерджан Ахмет и Шакир Тодоров.
При девойките Талах Абаз донесе единственият медал за България. Българският национален отбор по бокс намери място в призовата тройка на Европейското първенство за младежи и девойки в конкуренцията на редица силни школи, сред които тези от бившия Съветски съюз. Именно Русия и Украина завършиха на първа и втора позиция, а третото място на България доказа, че в тази възраст националният тим е сред най-добрите на стария континент. При младежите България приключи с пълен комплект медали. Шампиони на ринга в черногорския град Будва станаха Ясен Радев в категория до 52 и Радослав Росенов в категория до 60 кг. Сребърният медал за страната ни спечели Красимир Джуров, който във финала при 56 кг отстъпи на руснака Алексей Шендрик. Бронзови отличия пък спечелиха хасковлите Мирджан Мехмет и Шакир Тодоров. В категория до 49 кг Тодоров стартира с победа над поляка Якоб Жипиет, но на полуфинала отстъпи на руснака и бъде шампион Роберт Бедалиан. Така състезателят на боксов клуб Хасково остана трети. В категория до 69 кг пък Емирджан Мехмет записа две победи. Възпитаникът на боксов клуб Севдалин Василев започна с успех над Том Слимбенс от Латвия, на четвъртфиналите се наложи над испанеца Серхио Мартинес. В полуфинална среща Емирджан загуби от Юрий Захариев от Украина и остана трети. Захариев пък спечели златото след успех на финала на руснака Черафа Шалаев. В Черна гора Емирджан Мехмет спечели своят четвърти медал от европейски първенства и втори пореден бронзов. През 2017 той бе вице, а през 2018 година европейски шампион. Единственото отличие за девойките на България на първенството в Будва спечели Талах Абас. Тя се класира трета в категория до 54 кг. Шеста поредна победа записа отборът на Димитровград. През миналия кръг синьо-жълтите спечелиха домакинството си срещу гигант Съединение. В друг матч Извор допусна поражение от Родопа Смолян. Обзор на 16-ти кръг от 3-та Югоизточна лига в следващите минути. Димитровград продължава със силното си представяне през сезона. След колеблив старт на първенството, синьо-жълтите наваксаха и записаха поредица от добри резултати. През миналия уикенд Димитровград спечели домакинството си на гигант Съединение с 2-0. Успехът е 6-ти пореден и общо 9-ти за тима през сезона. В 9 поредни мача пък футболистите на Димитровград нямат поражение. За последно отборът записа загуба на 12 септември. Тогава като домакин тима падна с 0-2 от Загорец. Колкото до победата над гигант, попаденията отбелязаха Ахмет Осман и Чевдар Камов. Осман се разписа в 62-та минута след изпълнение на пряк свободен удар. В 85-та минута пък Камов реализира дуспа. С успеха Димитровград натрупа 29 точки, но остава на 6-та позиция, тъй като отборите на Марица и на Розова долина също спечелиха мачовете си от 16-ти кръг. Пловдивчани победиха Верея с 5-1, а казанлъчани се наложиха на Ямбол с 2-0. През миналия уикенд матч трябваше да има и Хасково. Двубоят с Спартак обаче бе отложен заради случай на заразени с коронавирус футболисти в състава от Пловдив. Така Хасково става на 17-то място. Отборът на Извор пък загуби гостуването си на Родопа и вече в трети матч няма успех. Смолянчани от своя страна записаха 6-та победа през сезона. Матчът на стадион Септември завърши 2-1. Резултатът бе открит от гостите. Попадението в 7-та минута отбеляза Ангел Янков. След близо 40 минути игра домакините изравниха. Точен за 1-1 бе Елмир Мустански. При този резултат завърши първото полувреме. След почивката родопчани наложиха натиск и стигнаха до обрат. В 69-та минута Даниел Кутев изпълни точно 11-метров наказателен удар и даде аванс на своя тим. До края на матча повече попадения не бяха отбелязани, въпреки че Родопа имаше възможности да направи победата си по-изразителна. Пропуски пред вратата на Тодор Малинов направиха Сюрджиев и Чилингиров. С победата Родопа се изкачи на 9-то място в таблицата, Извор пък е на 13-та позиция. В други срещи от кръга Карнобат победи Сокол Марково с минималното 1-0. Със същия резултат Несебър спечели срещу Борислав Първомай. Загорец се наложи с 2-0 на Атлетика, Левски Карлово загуби домакинството си на лидера Черноморец с 1-2. В следващия кръг, ако колективните спортни събития не бъдат преустановени заради епидемията от коронавирус, Хасково ще играе с Розова долина, а в областно дерби Извор ще срещне Димитровград. Другите мачове по програма са Верея срещу Левски, Борислав Първомай срещу Марица, Ямбол срещу Несебър, Атлетик срещу Спартак, Гигант срещу Загорец, Сокол Марково срещу Родопа и Черноморец срещу Карнобат. При положение, че първенството не бъде спряно, мачовете от 17-ти кръг са на 28 ноември от 14 часа и 30 минути. Преминаваме на тема хандбал. Асти 91 записа поражение при гостуването си на Пирин Гоце Делчев. Въпреки загубата, Хасково остават на пето място.
В матч от мъжката хандбална А-група Асти гостува на втория в класирането Пирин. Домакините от Гоце Делчев влязоха по-добре в двубоя. Въпреки че гостите дадоха отпор, на почивката Пирин имаше аванс от 4 гола при 19-15. След паузата домакините увеличиха оборотите и натрупаха по-голяма предина, а крайният резултат бе 40-24. Въпреки поражението, хандбалистите на Хасково запазиха петата си позиция. Пирин Гоце Делчев също остава втори. В други матчове от кръга лидера 8 Ловец спечели с 48-33 срещу Добруджа, а Левски загуби от Шумен с 24-38. Ремонт на залата по вдигане на тежести в комплекс Дружба предлага кмета Станислав Дечев. Според докладната записка, преди това съветниците трябва да дадат съгласие общината да кандидатства за финансово подпомагане от Спортното министерство. Безспорно, един от най-успешните спортове в България е вдигането на тежести. Това важи и за хасковския спорт. През годините в местната зала са се изграждали не един и двама шампиони. Отново през тези години обаче мястото почти не е било ремонтирано. Залата в комплекс Дружба все по-малко изглежда като място за тренировки. Сега обаче най-после от местната управа са взели решение да направят стъпки за обновяването на тренировъчното помещение. Община Хасково има готовност да кандидатства с проект за ремонт на залата към комплекс Дружба. Това става ясно от извънредна докладна на кмета Станислав Дечев за сесията на Общинския съвет на 27 ноември. 100% безвъзмездна финансова помощ за ремонта се очаква от Министерството на младежта и спорта. Предвидена е подмяна на ел-инсталацията и осветлението в залата и подмяна на отоплителната инсталация, монтаж на инвертор на климатична система, подмяна на врати и прозорци и ремонт на пода на залата. Предвидено е обособяването на специализирани подиуми за вдигане на тежести. Крайният срок за кандидатстване е 30 ноември, като с докладната се иска и предварително изпълнение на акта. Дано някой ден видим обновяването на целия комплекс Дружба. До тогава обаче се надяваме поне да бъде ремонтирано някой от помещенията, в случая залата по вдигане на тежести. С тези надежди и с пожелания за здраве и успехи се разделяме. Довиждане!